Благодаря, господин Председател. Уважаеми колеги, уважаеми господин Свиленски! Аз споделям Вашата загриженост за летище София, но да допуснем, че такава концесия и това, което каза господин Попов, се случи. Следващият въпрос, който стои на дневен ред, е какво се случва със средствата от тази концесия. Дали ние ще защитим интереса на още едно държавно дружество, в което, както Вие казахте, работят над 2200 български граждани, или те ще отидат за саниране тия пари от концесията, което ще е още едно голямо престъпление спрямо железопътния транспорт. Днеска не подкрепихме предложените от нас промени в бюджета за ЖП транспорта, което ще му даде глътка въздух. А катастрофите, опасните участъци, които постоянно създават проблеми, те стоят на дневен ред. Ние от някъде трябва да намерим вариант. Тук, да, споделям това да се защити националния интерес. Но оттам нататък, ако това не се случи, ние в този бюджет, който ще действа следващата година, трябва да разпоредим какво се случва, ако това стане факт. Не го ли направим, ние няма как да проследим тези средства. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Летифов.